Здравейте, мили деца! Отново днес съм с вас, Рукия Озунова, и искам да ви прочета един прекрасен псалом. Псалом 23 и от книгата Псалми, който е един от най-любимите ми. Господ е пастир мой. Няма да остана в нужда. На зелени пазбища ме успокоява, пред тихи води ме завежда. Освежава душата ми. Води ме по прави пътеки заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мен. Твоят жезъл и твоята тояга те ме утешават. Поставяш трапеза в присъствието на неприятелите ми, помазва си с миро главата ми. Чашата ми се прилива. Благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги в дома Господен. Амин. Този прекрасен псалом е една прекрасна молитва също, защото каквото изповядат устите ни, това ще ни бъде. Сила на живот и смърт има в езика и който го обича, ще яде плодовете му. Нека от нашите уста да излизат само добри думи, добри пожелания, за да ядеме добри плодове, мили деца. Оставям ви с Господа в Неговата прегръдка, защото там е най-сигурно. И нека Бог да изпрати своите ангели на ръце да ви носят, да не ви додарят о камък ногата си. Бъдете благословени с домовете си, с майките, с бащите, бабите и дядовците. Бог да ви благослови, обичайте се и се молете, защото Бог е верен да опази всичко това, което му поверяваме. В името на Исус. Амин. До нови срещи!